sigura? Днес стигаме на Black Ops 3. Затова ми е вратата. Хубав е говора. Да. Малко се равер, че? Да. Къде са зомбитите? Ой! Бом! Страх ми. Мен не страх малко. Лена, моли да убия едно зомбите. Ти не си цигани, ти си просто такъв. Ето едно зомби, отиде на там. Идвайте зомбите на него. Тази жена, зомби. Оле-ле, майка мила. Абе, не бе. Леле, каската трябва да бе. Човек, страх ме. Ека. Дълго ме страх, човек. Бо, човек, да взема с каската. Ека. What the fuck? Виж я за теб. Я май! Абе махай се от града. Ти откъде знаеш? Да играй ли? Нали каза, че не играя зомбита? Е, после ще играем с човек. Само че сега трябва да играем малко с зомбита. Щот още... Ау! Страшен не. Убиха го за малко. Ето му убиха вече. О, той го убиха. Е, сега ще започне. Още малко. Ще започне играта. Пак. Айде, бе. Ахо! Почваме. Чакай, не го изключвай. Аз не го изключила. Добре. Ще дойдем след като таковахме. На пауза. И тук сме хора. Играем на... Не, не това е кул. За малко ще да го почнем. И ми... Котра правим. Как ми се играе на мултиплеера, ама... Не знам. Да. Арбе, оф. Чакай, че този малко... Не знае на кое ниво да играе, ама ще даде... Не ми се играе на зомбита, кой ще играе? Аз! Искаш? Не. Той е сляха, е! Чакай. Ама, кой знае да играе? Знаете ли да играе? Да, все. Не? Ах, леле, избери ето. Ах, леле, избери. Стегнал, па, казваш би. А, точно ми не интересува. Али зомбитата хора, тук трябва да ги отрепеме за трис. А, бе, пусни. Без. Той е пусна. Ах, леле, ах, леле, ази. Зай, мама. Я ме показвам. Бабай телефона и... О, ши. Мандър. Е, тук малко такава пауза. И тук сме хора, почваме отново с играта. Абе, вземи онози с пипалата, бе, човече. Това ли? Да, с пипалата, почи. Да, бе, змия се казва. Змия се казва това. Не трябва да го вземе, той се харчи се. Абе, вземи пистолета. Ма, не. Съзмяте, виж колко отдаваш. Точки имаш. Аре, бе! Аре, бе, ми сте. Къде ме пусна, бе, мама? Я гледайте се. Добре. Нали как ги трепеш? Той е като зомби. Беземи...
Змията. Не ми дава сега. А, е, хвата. Хвата. Айде, елате ми, страхливци зомби. Земя! Чакай, трябва да се махнем това. Леле, това е много яко, нали? Поне едно си убих. Къде ме е спално? Майко, ще ме сте! Айде, бе, вземи тука. Тука! Пушката, бе! Човеци, ако не гледате, ако после ще ни гледате... Айде пушката! Сега да той взема пушката, сега ще ги отрепя тука. Леле, леле! Аз те, бе! О, лап главата! Папа, само стреляй! Бензи, бе! Бензи, бе! Вземе пушката, бе! Ще те отреба! Много! Отребя! Нащо? Спирай се! Не. И това е за клипа, хора! Мама, дойде всички! Добре! Това е клипа и... Чао, хора! До!